Кой ще построи по-високата фъни скула за една минута? Айде! Старт! Така, чакай сега, трябва ни здрава основа. Охо, Анди, мисля, че стратегията ти е грешна, обаче ти вече започна. Моето момче, изобщо не е няма да стигнат кутиите, приятелю. Това са пълни Объркал си се. Не съм. Сега ще сложим така една просто за по-стабилка тук в средата на строежа. И сега редиме нагоре. О, брат! О, брат! Ще падне, брат. Ще паднеш ти! Ще падне кулата, брат. Няма ми падне. Ще падне кулата, брат. Чекай се. Ще падне. Защо моите тръгва да пада? Объркан съм. Не, чак да спечеля! А да видим кой ще спечеля, а? Чакай. Ей! Ха! Видя ли, бе? И да тропаш, ако ще и 10-та по Рихтер тук да тресне, няма да падне, бе. Я гледай. Аз спечеля! Пишете кой спечели. Да, не спечели.